Отдавна не съм правил решетка. Днеска приказвах за Стара Загора, ще си направя решетка. Гайс, предлагам да си чилваме. Ще ти пусна City Skylines. Ще ти пусна да си цъкаме. Даже, знаете ли какво точно това ще направим? Ще си чилваме, ще цъкаме City Skylines. Ще си направя град-град. Град-град. А не, не, не селата. Селата ги направихме и станаха много яки. Много се кефа на такива работи. Ще си харесаме някоя карта, която е подходяща за голям град. И ще започнем да грайндим някой голям град. Кондорс Вали. Я да видим Кондорс Вали. Кондорс Вали изглежда като карта, на която мога да направим много голям град, между другото. Знаете ли, никога не съм правил град на карта, която е карта за голям град. Хайде, това ще бъде. Хайде, това ще бъде. Така, сега. New Game, Condors Valley. Suitable Area for Building 61%. Има руди и най-ново има Fertile Land. Това ми харесва. Я да видим какво имаме. Това е долина. Ех, е. Добре, значи имаме една голяма централна река. А! Как може така? Чакай малко. Нямаме бряг. Нямаме бряг. What? Чакай малко. Тоест, целта ни тука... Това ЖП ли е? Окей. Тоест, целта ни тука е да направим... огромен град в долината. О, това ще бъде много интересно. Добре, значи. Това тук нямам идея какво трябва да бъде. Някакъв крив пи***с към реката. А, добре, значи. Тоест, представям си, че центъра ни ще бъде тук покрай магистралите. И до голяма степен... Ай, аз още не виждам. До голяма степен там, където е равно, ще цъкаме. Много ми е интересно, предвид, че това ни е стартинг скуера. А, сигурно са предвидили водна кула, между другото. Тук даже си е направил математиката пичагата. Даже си го е нарисувал, а можеше да си изправи скапаните нодове. Гледай го, аматьорска работа. Гледай колко по-добре изглежда. Да, нарисувал си го. Очевидно, града трябва да се разрасне към реката, ама тук има железница. Ще направим мангасарийката, чат. Няма да се притеснявате. Ще си направим мангасарийката. Това не е ли много скъпо? Small four lane road, да го духа. Отдавна не съм правил решетка. Днеска приказвах за Стара Загора. Ще си направя решетка. Е, нали я ни качи това? Града тиер листа. Ими да. Там хлебех Стара Загора, какви си им криви правите улици. Как никой не знае кой е с предимство. Това е достатъчно жилищно пространство. И сега индустрията като излиза... Тук има една много яка схема. По принцип. Никога не им даваш да си пресичат пътя. И всичко е партия. Никога не им даваш да си пресичат пътя. И всичко е идеално. Става много хубава връзка. За край на магистралата. Сега, обаче тук правят ляв завой, окей. Тук правят десен завой. Тоест, ако искаме да имаме някакъв тежък индустриален трафик, най-разумното нещо е да го вкараме тук. Сега тук ще вкараме малко келепир да има. Да си бачкат. Тук вътре ще ни направим така. Ще прокараме един къс водопровод. Точно така. И този къс водопровод ще води до ето тук. Където ще имаме водна кула, която ще водоснабдява града. И също така в индустриалната зона ще имаме Eco Inlet Water Treatment Plant. Който е много важен. Пречиствателна станция. Също така близо до пречиствателната станция ще им дам една електростанция. О, голямата ли... А, не, добре, не направи голямата, така, всичко е наред. И дори тъй като ми остават пари, а не е хубаво да пускаме играта на пари, ще си продължа малко решетката. Колкото може да бъде... А тя може да бъде продължена... Пропър много. Тук някой ще сложим гара. Гара от пустинята. Хайде, нанасайте се, плебеи! Идвайте да живеете тука. Ще ролплей на малко... Жици. Малко градче. Как ще се казва това градче, бе, чат? Да се казва Жули ли? О, имаме деман за още търговски обекти ли? Бат, търгувайте. Това е търговската улица. Ето я. Тук са магазините. Даже мога да им дам още. Още търговска улица. Ето ви още такова. Ето ви още такова. Никакъв деман няма да има тука. Стройте! Стройте на воля. Чайте да направя водопроводи, докато още имам финансовата възможност за това. Е, той това ли ток иска, бе? Дай се на жепелия! Дай се на жепелия! Кой събна? Ей, Похабенвил. Похабенвил, кръстихме го на жулето. Похабенвил, нашия нов град. Съвършен. Майка ти, бе! Ха-ха-ха! 26, 9, 8, 9, 30, губим 50-ка.
Айде, нанасяйте се, нанасяйте се, идвайте да работите. Който работи, той ще се получи. Сега, по принцип, северната част от града винаги е гадната, тая на север от релсите. Тоест, тук ще бъде индустрията. Ама, въобще възможно ли е да направя огромен индустриален клъстър в ето тази част тук и трафика някак да работи? Дори да бъде вие ресурсите още. Продължавам да губя пари, макар че губя само по две. Айде, идвайте да плащате данъци. Колко бързо ще преебат трафика според вас? Целият град е кълдесак. Айде, правя кеш! Нема да се фалирам. Как са ми майлстоуните? 95к. Трябва да направя за мегаполис. Добре, да ще го прекръстим. Вече се казва Жулиетенсдорф. И са германци. Реших, че са германци. Жулиетенсдорф. Дигай данъците! Те даже ако не се лъжа, мога да им дигна данъците още. Преди да почнат дърват. Всички са доволни от живота. Е, това е. Дори тока им стига. Малката ни екологична катастрофа тук върши работа. Жулиетенсдорф бързо се превърна в малко селце, където хората искат да прекарат своите старини. Невероятно. А тия левел 2 ли са? Не, левел 1 са. Значи на 15 мога да ги държа. 15 не оправя нещата. Значи 15% данък абсолютно не ще напусна града, 14% данък да, тук съм. Е, това е. А дай да направим няколко нови артерии. Това е много голямо за индустриален клъстър. Ще бъде много страшна работа. Много, много страшно. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Това хълм ли е? А, ето цялото е хълм. Кво? Аз въобще не си дал сметка. Ма е хубав, хубав полегат хълм. Не е стръмно. Трупа и сметища да има. Охо. Некъде объркал ли съм го? 880, 800. Да, да го ева. Едното съм го направил малко по-голямо. Ето този булевард ще се казва Васето Гучи булевард. Васето Гучи булевард. Е, сега да видим тук какво става. Къде е главната? Е, това е главната. Предлагам да прокараме първо водопроводи. Това как съм го изкарал по-големо? Не знам, че и това тук даже трябва да е такова. Къде ни е конектора? Ето тук ни е конектора. Позволявам ви да търгувате тук. Е така. Позволявам ви да живеете тук. И ви позволявам да търгувате и тук. И да живеете тук. Искате поликлиники? Искате училища? Вие ще бъдете образовани хора. Трябва да се оборче, за да имат училище сега. Това законно ли е? А, имаме такова е. Worthy Village. Е, това е кеша. Изгепцахме кеша. А за полиция останаха ли пари? Ай, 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 не остана кеш. За куки. Куките обаче мога ги сложа тука. Работете, работете, да расте селото. Като във Валенсия са тия улици до някъде. Не, а? Всичко е като във Валенсия, докато трафика не си ебе мамата. И не трябва да почне да... Не започне да ни се налага да търсим решение на все още несъществуващи проблеми. Слагай кукерите. Беззаконие. Пълно беззаконие. Заеха ми мястото за районното. Е, тук ще е районното. Тия застроиха ли търговските улици, бе? Абе, стройте, бе! Стройте, мърши, има място къде да строите, стройте. Ей, почнаха да строят. Ток имат ли? И ток имат. Ей, това е. Жулиетенсдорф расте. И даже трафикът е много добър. Трафикът е отличен. Дори в пиковите часове. На колко души го таковаме? На 1700. А цялото го искам. Огромна индустриална зона. Така че тук ще бъде гето квартала. Нема шаване. А, си имам и пари, бе. И пари имам. Тигнахме ли? Айде, паркове. Кой каза, че иска паркове? Имате пред паркинги? Кой иска паркинги? Паркинги дали искате, питам? Ей, тука няма кой да им вземе бопука на тия хора. Тия не мога да направят обратен завой. Макар че... Да бе, те нямат обръщалка на магистралата. Мамо... Знаете ли какво ще направя? Специално за тях. Специално за тях една обръщалка. Ето ги бопукчийските камиони. Дойдоха и веднага свършиха работа. Растено не старее положението. А, тока ли почна да не стига? Нямаме ли по-добър ток вече?
Айде още ток. Тук да умърсим земята. А водата? Тук е до... Ей, хей, водата е на ръба. Eco Water Treatment Plant. Ще издържаме на водни кули. Нуждата на хората за индустрия расте. Хобиката искате истински паркове. Ето ви баскетболно игрище. Ето ви голем паркинг. Тенис кортове. Чух, че обичате. Сега ще почнат да дигат левели, което значи, че трябва да свалят данъка 7%. Дай, дай, дай. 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 Дай,